Хай. И продължаваме. Ще летим в парка. Без пахарка. Сирена кухарка. Да не ми разваля прическата само. И сега как ще видя какво снимам. Я да гледаме тук на телефончето. Телефона. Какво снимам? Секундейшн. Ръка. Ръката тук не се вижда, тук се вижда. Е така, например, само да не съм цъкнал нещо. Видим пак. Какъв е този експожър, бе? Тъпата камера. Положението е малко код такова. Ята е настрани как е. Добре, още малко надолу трябва. Искам да съм без цайси обаче. Една секунда. Е така. До сега там прескачах една река. Защото в този парк не съм идвал, понеже Иван не мога да го изкарам от тях. Никога. Човека е цементиран от тях в механата. Дрончето. Сега ще ви покажа как се прави калибрация на моят дрон. Моят приятел дрон. Моят дрон се казва, кръстил съм го, Дрон. Дроню. Дрончо. Здравей, Дрончо. Така, сега първо отваряме това. После отварянето. Откакто го блъснах, не съм летял с него. Само го пробвах. Летеше последно. Надявам се да продължава да може да лети. Трябва ни това. Obstacle avoidance дали не трябва обаче. Тази камера след малко ще ми писне да ми натиквата просто празна. Ще видим. Добре. Сега. Това искам да го прибера обратно. Така. Не, така. Картата. Пак не я сложих. Много съм прост. Ама не. То... ще я сложа, ама не знам как да го направя да записва все още с картата. Къде беше? Тук. Така ли? Оцелих го от първия път. Няма много време. Той не е от скъпите. Нищо. Не знае да се пази. Не е нужно да дава фира. Да. Уча се още китайски. Така се почва. Да. По-добре да беше различно по-ефтино. Да. Вече го поторясах няколко пъти. Вече го блъснах няколко пъти. Какво ни работи? По-добре е по-ефтино да дават фира. Да. Си взех един DJI след това и го ударих и него в клони и 250 лева беше само кабелчето за гимбала. Ау. Ми се прирева. Явно не се бях научил толкова. Да. Благодаря. Лека разходка, приятна. И весели празници. Сега тези неща баш тук трябваше да бъдат. Какви приятни хора, усмихнати на разходка с куче. Така, това тук. Това ще мога да го събера отново.
Отговорът е не така като гледам, затова ще го направим така, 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 така. Влизай там, бе. Влизай, бе. That's what she said. Стига простащини. Това отива на гръбчето. Така. Така. Телефона къде го оставих? Така. Така, така. Така, така. Така. Така, така, така. Така. Това какво мрънка, бе? Добре, не? Сега GPS е свързан. Трябва да го калибрираме сега. Чакай, това ще го прибирам. Трябва ми... Къде е програмката? Ето я. Hello. Your drone is connected. Трябва да ти кажа една тук. The SD card has been removed. Pitch. Какво подявалите? И това какво му се е случило? Ех, деба. Сега как да го правя? Чакай, имам инструменти. Май, надявам, че съм го взел това. Пъла са, бъди тук. Yes, бе. Ех, колко съм хитър, като гощера Димитър. Димитър е. Кърпата ми тя била тук. Я да забърша малко GoPro-то. Так. Сега трябва да е малко повече HD. Сега. Това нещо трябва така. Сега трябва да го... Деба. Май ще е така в момента това. Деба. Както и да е. Няма стане с това. Fly me to the moon. Let me play among the stars. Защо трябва да решавам такива проблеми сега? Вместо просто да се летя с дрончето. Какво му се е случило на това нещо? Може би от последния път, когато падна без желание. Ха! Оп! Аха! Сега SD картата, какво мрънкаше това отдея? Цак. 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 Anyways, ще записва директно на телефона явно. Той е по-добре така. Май.
всъщност, като се замислям. Да, изобщо ще я махна тая карта. Аз няма да летя надалеч днес. Бе, човек, днеска ще полетя ли? Ще летим ли днеска и... Ай, маняк. Ай, брат. Хоп, хоп, хоп. Хопата троп. Трата. Тралалала. Ла. Сега. Къде ще летим? Май трябва някъде от тревата. Или нещо такова. Не. Знам откъде. Всъщност, нека го изключа това за сега. Докато решим къде да ходим. Нека това бъде изключено. И ще се го държа и така. Това не е разумно. Не знам какво да правя с ръцете си. Ще ги държа така просто. Но не се сди. Не се свенди. Тоест... Снягче. Така. Ще ми харесва тук. Добре, няма да е тук точно. Значи отиваме там. Се сополивя. Гледай ги, чашките, биричките, браво на децата. Ма много хубаво бе. Вижда, тези поляни са ми говорили явно. Ама защо някой ще ми отбележи точно къде е, нали? Пращат, ма да се оправям. И то, толкова. Трябваше да послушам Иван, да отида на другата поляна, тук е много грозно. В смисъл не е грозно, но може да е по-хубаво просто. Голям мантап да падне на тези къщата ся. Така, стигнахме до калибрация. Сега, коя ми е точката? Тук трябва да се внимава с минираните, с мините. Като, ако не се вижда хубаво, ето, да го видите. Хубавите минирани пространства. Тук минираните полета на Велинград. С това е изместна тая местност. Така, известна е, защото аз тук що я направих известна с това. Това не е разумно. Сега, значи, ползваме раницата като хелипад.
Хели, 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 халяля. Ля-па-па-па-па. Ля-па-па. Ля-та-та. Ду-ду-ду-ду-ба-ба. Падне, убий са пайци. Не така. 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 Да се надяваме, че това решение е достатъчно разумно. Окей. Така те искам да виждам какво правиш. Сега. Ей. Аха. Да, здрасти на тебе. Окей. Така. Device has been disconnected. Сега ще го конектнем. Wi-Fi. Това ще не е коннект. Automatically. Ето, свърза се. Окей, сега. Къде е това? Това. Long press, не знам. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Така, първо калибрация. Тихо бе, какво ти стана? Натискаме това. Задържаме. И изчакваме да почне да мига и го въртим по часовниковата стрелка 3 пъти, докато изпилка това, както току-що изпилка. Прави пип. Така, после го обръщаме така и го въртиме така 3 пъти. И това е за геомагнетичната калибрация. След това настройваме жироскопа, като задържим това бутонче. И тук пише Accelerometer Calibration Successful. Натискаме Start Fly. Не Start Flying, Start Fly. И си виждаме краката. Тръгваме да записваме видео. Ето, записваме видео. Да видим първо това, камерата. Как беше това? Никак не е. Добре, 14 сателита сме свързани. GPS е включен. Отключваме дрона. И политаме. И си казваме здрасти. Здрасти! Нещо са криви тая гад обаче. Май го духа вятъра доста. И си летим, учим се да летим. Сега искам да направя това. Мале лайт баланс, колко е добър само. Аз вярвам съм срещу слънцето, ама. И сега го правим да лети бързо и го пращаме нагоре. Ама нещо май му е доста вятъра. Не иска да лети бързо.
Аха. Ще направя ли снимката, която се опитвам да направя? Защо не слиза толкова бързо, колкото ми се иска на мен? Гледай го как стои на една страна, бе, дева гада. Вятър ли има горе? Какво има? Я да го свалим малко надолу. Да видим долу така ли ще се държи. Батерия имаме ли? Имаме още. Чакай, брат, не там. Чакай, брат. Обърни се, ти казах. Така, идвай насам, не към дърветата. Катастрофа за малко. Чакай да вдигнем камерата, да видим какво става. Не слизай долу. Маймунке. Как лети на една страна, бе? Защо? Калибрацията ли ми не е добре? Чакай, брат. Чакай, сапри се малко. Как ме накараха да приказвам като бели грачани тия хора така и... Сапри се. Така. Добре. Я ще се кацнеш на място. Вау, тук хващам 19 сателита, бе. Брат, не там, не, маняк. Тапак. Там трябваше да кацнеш, бе. Anyways, ето кацна. Какво записваме? Нищо не записваме. Айде пак. Докато имаш батерия, ще летиш. Ама калибрацията щях да правя. Няма да стане това, което мисля. Че има сензор отдолу. Мога ли да го изключа сензора? Follow. Faces, people follow. Найс! Супер! За какво ли си приказвахме преди малко? Нещото, което не трябваше да правя. Заеби. Седиш ли там? Седи. Този дрон не ми харесва. Не лети както искам. Искам да е по-бърз. Чакай, брат, чакай. Не там, бе. Добре, имам още да се уча. Много слаб летец съм.
Добре, маймо е много вятъра горе. Не ходи баш където аз искам. Завивай бе. Завивай бе, брат. То много забавно било това нещо. Почвам да му свиквам обаче на това. Като че ли. Я да обиколим дървото. Само че за да обиколя дървото, аз не виждам какво има от другата страна. И трябва да вървя с него. Ще го направя да лети по-бавничко. И ще обикаляме с него. Седи долу бе. А така. Батерията почна да пада. Трябва да го прибирам. Low power warning. Айде, идвай си, брат. Гелварда! Хачо! Ала! Хадва! Добре да разбрах, стига пилка. Точно там, да. Там долу. Каже, че ще касне сега на шибаната раница, брат. На земята ще каснеш. Много хубаво. Severely low power. Стигайте толкова. Това що не се изключва? Аре, защото изключи дистанционното, много съм просто. Anyways. Добре, това го изключваме и го прибираме, защото това не беше летенето за днес. Така. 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 Това какво мрънка пък и то? High power consumption.